Здравейте! Днес ще ви покажа как можете да гледате рекламните видеа на компанията THW Global и откъде можете да получите информация за времето, през което сте гледали. Необходимо е да напишете www.thwglobal.com и от тук да влезете в тази страница на компанията. Задължителната втора стъпка е да натиснете тук Sign In, т.е. това, което гледате, да бъде записано на вас. Вие се включвате в вашата страница. Може да ви излезе ето тази страница, в която трябва да попълните вашия юзернейм или имейл адрес с паролата. Аз ще попълня и вече съм вътре в моята страница. Тук виждате, че най-отгоре има различни секции. Home, това е тази страница, на която съм в момента. Trending, тук мога да натисна, ако искам да променя различните видеа по категории. Виждате, че те са групирани. Първата категория е техника, следващата при мен тук е култура, след това здраве, ето тук отгоре, храна и рецепти и така нататък. Започвам да гледам по категории, но в един момент искам да променя и тогава натискам тук. Recently added означава, че наскоро са добавени нови видеа, а от тук мога да видя видеята, които аз съм гледала вече. От тук мога да вляза в своя back office и да проверя колко време съм гледала видеа за деня, за седмицата, за месеца или общо. Да започнем с първото видео. Избирам си едно, което и да е, да речем това. Най-отдолу има информация за него. Това видео е гледано от над 2000 човека, то е качено преди 17 дни, има над 1300 харесвания и така нататък. Когато отворя самото видео, отдолу под него има информация също, освен категорията и каква е продължителността. Това видео е с продължителност 50 секунди. Цъкам. During a Facebook Live session on Friday, singer Kelly Clarkson forgot the lyrics to her own songs. Her fans were encouraging, though, and didn't seem to mind, praising her by saying, "I think it's great that you forget the lyrics. You're not a robot, you're human." Изчаквам видеото да свърши и след това трябва да натисна или че го харесвам, или че не го харесвам. Преди да натисна това, още нещо искам да ви покажа. Тук отдолу има описание на самото видео. Ако то не ви е отворено, значи стрелката е надолу. Ако искате да разберете за какво става въпрос, в случаите, в които сте избрали друг език, освен английския, то ще бъде на съответния език, можете да натиснете стрелката нагоре. В случая на мен това видео не ми харесва, защото става въпрос за тази певица, която си е забравила думите на песента и аз ще натисна, че видеото не ми харесва. Преди натискане на този палец, който сочи надолу, виждам, че цифрата е 104. Когато натисна, се променя и става 105. Т.е. моето гледане е отчетено. По същия начин, от тук мога да си избера различни видеа на същата тема – News, новини. Но казах, че ако искам да сменя, отивам на Trending и променям категорията. Или, възможно е да отида и на Home и отново да видя различните категории. От тук влизам в своя Back Office. Отивам най-долу на Video Viewing Stats. Отварям. И ето, вижте, тук ми се показват всички видеа, които съм гледала днес, 16 август. Скролвам надолу и виждам, че до този момент аз съм гледала 5 минути и 34 секунди. Не е задължително цял час или 2 часа да седите пред компютъра и да гледате видеа. Възможно е денят ви да бъде разпокъсан, по различно време да ги гледате.
но трябва да бъдат в рамките на деня и тук се събира общото количество минутки или часове. Това е за сега. Благодаря за вниманието.